Иска, температурите през деня май няма да надвишават 20 градуса и то е доста дълъг период от време от тук насетне, цяла седмица май. Да, поне до неделя, но тогава пък предстои и нахлуването така на по-топъл въздух и съответно затопляне и леко повишение на температурите, но за това ще си говорим след малко. И си напълно прав, че вчера се оправдаха прогнозите за съществено захлаждане в страната. Ето това са температурите, които бяха отчетени вчера след обед, а днес максималните ще бъдат още по-ниски в по-голямата част от страната, предимно между 15 и 20 градуса. Причината е пренос на по-студен въздух от изток-северо-изток, който ще продължи и днес, като само в южните райони, където вятърът ще е от юго-изток, виждате, температурите все пак след обед ще успеят да прехвърлят 20 градуса. Ще продължат и валежите. Като днес ще са отново повече в западната половина от страната. По-значителни количества се очакват в югозападна България, където е възможно и да прегърми. Вчера валежите, така, най-значителни количества с нощи бяха измерени в Сандански, 29 литра на квадратен метър, в Гоце Делчев 20 литра. През изминалата нощ най-много валя в Кнежа 10 литра и в Казанлък 7 литра. За щастие няма никакви сигнали за наводнение и за така причинени щети на хората от тези валежи. Защото да. Тук два дни, като го гледам какви задръстени шахти показваме, чуя се какво ли ще стане, ако ливне малко повече дъжд. Дано и днешните валежи не създадат твърде големи затруднения. Поглед към времето в планините, показвам го, защото освен валежи от дъжд, там днес по най-високите части, както виждате, ще превалява и сняг. Да. Нормално в края на месец септември, в началото на есента, по най-високите части на планините да превалява и сняг. А вятърът ще е доумерен от юго-исток, по най-високите части от запад. Максималната температура на височина 1200 метра ще е 12 градуса, на 2000 метра около 6. И сега ти предлагам вече да погледнем и към социалните мрежи. Започваме с една красива палитра от Бургас. Иван Петров е публикувал тези кадри на